sa uznávaj sa, čti. Oho, to je застанал преди ми. Щом чух, че някой свири, разбрах, че не е някой, а ми е Ицо. И докато го потърся през плета, пълзя насам натам. Ама че си луда, а? Каза Ицо. А, стига толкова. Яд ме мене. Не закъсня и Лилято. И тя се ядосваше. От рандъм думички да създаваш изречения не е лесно. И то смислени. Млъкна, не му хареса. Хареса ми, ама в момента да съм в бой, зато и. Аз тук се заклещих. Момче, ще умреш, нали? Благодаря ти. Абе, ти знаеш, че аз тук... Как покрай като тия гранати левитират? Той жив ли още? Да? Тия гранати почвам да ги харесвам поне за сега в тази игра. Така. Имаше едно, охо, чили лакомио. Бих ми до там помня. А, аз го махнах. Другото лакомио ще е някъде другаде. Стар хотел тук да не мислите, че ще издържи на вашите оръжия. Тук... Той не стига, че тук едва са крепи на... Сквар, чеки. Еми, аз нещо се загубих. Или пък май не. Или пък май да, беше ти момента. Хора, как се минава покрай половин стена? А, не, защо трябва да се връщам от там? Как да ида сега от друга страна? Те на напречни гради не мога да ги чупа. Той дори не го знам кой. Кво е, по-точно. Да ядем сега тук нещо, няма ли бе? Ми, явно трябва да слезем долу. Да. Добре, три метките. Така. Значи трябва да елиминираме целият enemy patrol. И защо винаги ти давате най-гадната задача на мен? Да ми е гадно, нали? Мръдей! Да и тук какво има, бе? Трима на едно място. Честита Ханука. Бягай от тук. Някой пропуснат. Окей. Така обаче ние трябва да побързаме, защото... Казах, че трябва да побързаме. Казах ви, че трябва да побързаме, заради това фокстрот тук. Въпрос, как се чупи фокстрот? Ще ми направиш път, нали? Я чакай. Да бе, добре бе!
кола, аз се забатах. Аз се забатах яката. Какво направи? Пред Фокстрот съм и мой да умра. Това обаче дано то Фокстрот съм успял да го обличне и така и тука. Ще май съм успял да го облична. Направо слоу мошън. А, то Фокстрот е от новите, с лазер. Добре. Хъх. Мина най-трудното. Фокстрота е унищожен. Хъх. Сега. Къде се домъкна този Фокстрот? От тук някъде. Е, поне ми отвори малко пътя.